Абе, брат, много искам да разбера как живеете ескимосите, между другото. Добре, бе. Дай да учим. Да, бе, ма няма толкова голямо глупава, човек. Митко, бе. Да, бе. Аз го познах това момче. Чай сега ще го искам. Ей, види! Оп! Качете, момчета. Тя хожда да запознаеш тези ескимоси, да ни кажеш малко как живеят той. Че хубаво е, ама там не е много топло, бе. Ай, чуй се, не се обясняй. Ескимоса! Я оправя, мерет. Тук е много студено, бе, човек. Я ш***. Бягай от тук, мерет. Поздравявам, Митко. Много мъдър човек. Той ми вика, вие тук много се обичате. Викам, Господ ми дарява. Той ми вика, рибата. Аз викам, пържи ми я. Абе, те ескимоси са много тъпи. Аз му викам, тук е много студено. Той ми вика, вали сняг. Викам му, яш ми. Той ми вика, ще го опържа. И твоята е лесна. Така,